Става дума за едно от югозападните дербита. Пирин Благоевград знаеше още от преди няколко кръга каква е неговата съдба. Третата позиция. Беласица пък също преди няколко седмици загуби шанс за топ 4. Така че този двубой беше за честта и на Благоевград, и на Петрич, но имаше ли крайен победител? Нека видим заедно. С голове, обрати, драми и интрига до последно, освободените от напрежение Пирин и Беласица изиграха класическо югозападно дерби, което със сигурност задоволи ценителите на футбола. Орлетата запазиха част от основните си футболисти преди предстоящия бараж, докато гостите от Петрич излязоха пределно мотивирани и в крайна сметка бяха възнаградени с победата в матча. Първи до ситуация стигнаха домакините в 6-та минута, когато Аймен Суда от свободен удар би над вратата. Гостите отвърнаха с далечен удар на Чавдар Ивайлов, а веднага след това с по-точен мерник Густаво Ернандес предизвика първа намеса от Красимир Костов. В 25-та минута Аспарух Смилков пусна добре в пространство за Ирфан Садик, чийто мощен шут прати топката високо в аут. В 30-та минута Красимир Костов влезе в ролята на плеймейкър и с фантастичен пас изведе Суда на отлична позиция. Французинът комбинира с Станислав Костов, но и таранът, а след това и асистентът Суда не намереха начин да преодолеят Кирил Георгиев. В 33-та минута Запродинев като по чудо не отбеляза след едно центриране, което прати топката на главата му, но удар не се получи. Но само 120 секунди по-късно домакините ликуваха. Суда получи в наказателното поле, задържа за кратко и в момента, в който видя шанс да стреля, го направи клинично точно. 1-0 за Пирин. Равенството обаче бе възстановено много бързо. Краси Костов подцени една върната топка и с лошо първо докосване позволи на Садик да му отнеме, след което таранът нямаше проблем да се разпише за 1-1. Веднага след началото на втората част, домакините отново излязоха напред в резултата. Динев подаде в наказателното поле за Суда, който търпеливо изчака и видя Костов. Таранът първоначално създаде впечатление, че се засуетява, но в крайна сметка никой не му изби топката и последва кинжалния удар за 2-1. Беласица веднага опита да реагира и с левия крак Смилков би въгъл от дистанция, но Костов се намеси добре. В 55-та минута комитите създадоха истинска суматоха пред вратаря на Пирин и в крайна сметка Густаво Ернандес след един блокиран шут намери начин да стреля силно и за Костов шанс не остана. 2-2. Само 60 секунди по-късно дойде и бижуто в матча. Смилков на фланга финтира добре Борис Иванов и с много самочувствие от границата на наказателното поле с прекрасна парабола прати топката в далечния ъгъл за 2-3. И неподправената футболна радост този път се настани в агитката на гостите. Веднага след това шут на Костов беше блокиран, а Георги Вълчев би над гредата. Беласица заигра на контратаки и Лукас Гроси получи добра топка, ала би покрай гредата. В 70-та минута гостите още веднъж бяха близо до четвърто попадение, но Гущеров от отлична ситуация би с глава във вратаря. Николай Бодуров реши да опита късмета си с мощен шут отдалеч и бе близо до това да се разпише, ако не беше стабилната изява на Георгиев. В 80-та минута пак Георгиев бе на мястото си при удар на Валентин Йосков, а в добавеното време стражът отново беше големия кост на Бела при силен шут на Емен Суда. Това бе и последния шанс за домакините да избегнат загубата. Не го използваха и крайният резултат остана такъв. Пирин Беласица 2-3. Най-важно беше да съхраним някои състезатели за баража, но с оглед развитието на матча поведахме в резултата, седяхме добре на терена, създадахме доста ситуации, които пропускахме с лека ръка и респективно допуснахме доста елементарни грешки и те наклониха везната. Да, доста състезатели съхранихме, мисля, че ще сме оптимални за четвъртък. Първо трябва да възстановим състезателите и от утре почваме да мислим за тях, за следващия матч. Чухме мнението на старшия треньора на Пирин и да, факт е, че следващия матч за Пирин е най-важният от целия сезон всъщност. Така се случи, че в началото на кампанията орлетата имаха и амбиции за директна промоция на фона на факта, че през миналата кампания бяха част от елита, а заради различни проблеми, заради различни търкания в града между фенове, между управници стана така, че Пирин не намери най-доброто си състояние в тази втора част от полусезона, но ето, че все пак стига до бараж и двубоят, разбира се, ще бъде много сложен. В четвъртък вечер Пирин гостува на Ботевраца за така важния плейоф, който ще реши врачани или благоевградчани да бъдат част от елита ни през следващата кампания. Що се касае за Беласица, наистина беше важно да се завърши по позитивен начин този сезон. Беласица, да, имаше в даден момент дори шанс да погледне към четвъртото баражно място, не успя да го стори, но на фона на последните два сезона във втора лига, когато завърши респективно 13 и 12, сега тази позиция по-близо до топ местата със сигурност е
е показател за добрата работа, която и Даниел Моралес върши, както и всички управници в град Петрич, за да може един от традиционните български клубове отново да бъде на най-високо ниво. И от